Започвам с липсинга на номер 2. Encontré un amor para mí. Ven, solo lázate, insieme aquí. Una persona más fuerte que incluso yo. Tenemos los mismos sueños, quiero que vivamos juntos. Aún somos niños, pero mi amor, nos enamoramos. Sé que esta vez no vas a estar mal. Si mía quieres ser tu hombre y yo seré. Vi mi futuro en ti está. Baby, en la oscuridad, en mis brazos estás. Juntos y casar, escuchando nuestra canción tan hermosa. Yo y te ves con tu vestido, yo no te merezco. Esta noche perfecta estás. Сега, ако испанката наистина пее, това е супер. Но ако пее... Значи, ако пее толкова хубаво, Така. има толкова уникален глас, ще направим дует със сигурност. Верно ли? Да, Категоричен ли със си? сигурност. Имаме новина, Фики ще направи с испанката дует. Ако пее. Ако пее. Единственото нещо, което ме съмнява, целият липсинг беше страхотен. Само накрая имаше една фраза, точно преди финала, където тя направи един мелизъм там, който е една орнаментика. Мелизъм? Извивка. Искам да е някакъв спазъм да е направила някакъв. Как ви прозвуча? Някак си не го изигра тук от... Възможно ли е, да, но възможно ли е, защото все пак това е липсинг. Все пак и е липсинг, да, възможно е просто да не се е пресилила, да го направи точно. Но пък ми изглежда, че наистина пее това момиче. Някакси много и ходи. Без напъване, със самочувствие. Да, със самочувствие, с лекота и гласа и този, който е реално и приляга да е нейно. Госпожо Патрашкова? Ами аз съм скептична към това изпълнение. Защо? То е много емоционално, една много чувствена песен. Да. Тя, според мен, се стремеше така да си движи правилно устата, обаче едно мускулче не трепна на лицето и нямаше емоция в изпълнението. На мен не ми се вярва. Господин Патрашков. Кажи, Господин Рачков иска да каже. Господин Рачков. Не мога! Патрашков. В допълнение към това, което госпожа Патрашкова каза, искам да ви кажа, че аз, откакто съм в това предаване, рядко съм виждал по-добър липсинг. Абсолютно. По-добър синхрон между отварянето на устата и пеенето. Но това ме съмнява, защото ако наистина е певец, човека ще се държи по-свободно, ще допусне някои неточности, но ще има това, което тя каза, че няма в момента. Да, емоция нямаше. Именно емоцията. Дарко, Това, което на мен ми направи впечатление, тя си поемаше въздух на правилни фрази, които бяха логични. Заради това аз смятам, че номер 2 испанката няма нищо общо с Испания. Тя е класическа балерина, Но познава зуека. но пее и познава зуека Да. бегло. Да, ето виж как съм ги научил. Дигат ръка вече. Госпожа Рачкова, мога ли и аз? Андрея, давай, ти си. Аз мисля, че тук толкова са добре измислени нещата. Тя с този аутфит в момента, пейки тази песен, и ако си е репетирал добре, това сме го виждали в много други издания на Пееш или лъжеш, може да изглежда изключително убедително и после да се чуе страхотен вой на сцената. Тъй, че аз залагам на това, че тя не пее. Добре.